домакин в този двубой и Левски Спартак. Ще различавате великолепно двата съперника. Левски Спартак изцяло в син спортен екип. ЦСКА Септемврийско знаме в бяла форма и червени чорапи на черно-белите екрани. Левски Спартак в тъмен екип, а ЦСКА Септемврийско знаме в бял. Технически до сега не е имало случай, не е имало нужда и Михайлов и Досев да показват някакво висше вратарско майсторство. Абсолютно малко припряна и неточна е играта на нападателите и двата отбора и двамата треньори са отделили по трима, ако мога така да кажа, чисти нападатели. Ето сега Николай Илиев бърка и това е 1-0. 1-0 с гола на Георги Славков в 27-та минута. Ще видим повторението. Твърде лекомислено постъпи Илиев при тази атака. Ето още веднъж. Трудно е да се каже, но играчите на Левски Спартак оспорват. Съдията Ясенов, както всички съдии при подобни обстоятелства, се служат с жълт картон и той си служи, за да пресече по-темпераментните играчи на Левски Спартак, които искат от него обяснение. Охлади малко настроението, за да не бъдем свидетели. Изпълнява Здравков. Марков. Отново топката е в него. Марков е в атака. Марков. Фаулиран е на 1-2 метра от наказателното поле. Топката ще бъде поставена на 18 метра, малко вляво от вратаря Михайлов. Стана от 4. Прави отбора на Левски Спартак. Преди малко още един път се стигна до този фал, след като бяха така леко преодоляни защитниците в синьо. Това е Войнов и 2-0. Отлично изпълнение на Войнов. Виждате го как тича и се радва. Ще падне сега в прегръдките на своите съотборници. 54-та минута. 2-0 за ЦСКА Септемврийско знаме. Вече една твърде стабилна преднина с гола на Войнов. След много технично и много силно изпълнение от пряк свободен удар. Напълно естествено до сега отборът на ЦСКА Септемврийско знаме атакува по-често и до момента е отправил 6 точни удара към вратата на Левски Спартак, докато отборът на сините е дал само един точен удар и то през първата част на матча. Това говори за по-голямата активност на ЦСКА, но отново на терена имаме грубости, имаме некоректна проява. Но нека пак да кажем, нищо кой знае какво не се е. Спасов губи топката, отново възможност за атака. Войнов по-точно в нападение, по-активно играят армейски футболисти. Марков преодолява. Михайлов се намесва. А сега Пламен Николов фаулира в наказателното поле играч на ЦСКА Септемврийско знаме. Съдията Ясенов ще отсъди вероятно Дуспа.
Правилно решение на съдията, тъй като явно Николов хвана играчът на ЦСКА с ръка. Задържа го с ръка вътре в наказателното поле, независимо от това, че той отиваше към аут линията. Правилника е категорично показано, че няма значение къде е извършено нарушението, щом той е вътре в наказателното поле и топката е в игра, съдията трябва да отсъди наказателен удар Дуспа, както в случая. Правилно решение на съдията ясно. Тече 61-а минута. Дуспа в полза на ЦСКА Септемврийско знаме срещу Левски Спартак. Жълт картон на Пламен Николов за разкарване на топката. Славков ще нагласи на бялата точка. Интересно защо е толкова нервен в днешния матч Борислав Михайлов, вратаря на Левски Спартак. Ето го сигнала. Славков. Добра намеса на Михайлов. Между другото, улеснен и от изпълнението на Славков. Теоретично винаги се счита, че когато не се вкара една Дуспа, е виновен изпълнителя. Сега е фаулиран Вълчев. Ето сега ще стане и най-лошото. Само това остава сега да бъде един епилог на този двобой, тези непристойни сцени. Очевидно е, че ръководството и на двата футболни клуба трябва да вземат най-енергични мерки. Най-старателно да бъдат изучени всички, които са в основата на тези драки, тук на тези дребни скандали, които могат да станат и по-едри. На терена би трябвало да намират място футболисти, майстори на тази игра. Още един червен картон за Янчев. Мисля, че го заслужи и той с доста... А също така и на Спасов. Ето този срамен епилог на финалния двубой, който се надяваме, че няма да остане незабелязан от ръководството на Българската федерация по футбол. Сираков. Намеси се Стоичков, играчът с номер 11 на ЦСКА Септемврийско знаме при този пробив на Сираков. И втора Дуспа в двубоя, този път в полза на Левски Спартак. 8 минути преди края. 82 минута. Потърпевшият ще изпълни. Досев беше на крачка от успеха. 83-та минута, 2-1. Гол майстор Сираков. За ЦСКА Славков 26-та, Войнов 54-та от фаул. И сега 2-1, 83-та минута. Сираков от Дуспа. И извършва Вълчев. Пряк свободен удар. Влязъл чак до центъра на игрището. Ето го и последния съдийски сигнал. Радост за футболистите и за привържениците на ЦСКА Септемврийско знаме.